както и за Хесус Ваехо. Има една-две промени в състава и на Пюник. Една от тях е в центъра на отбраната, където трябва да отбележим появата на 23-годишния руснак Антон Балов. Той се появява там на място Бастиан Данкерт. Остава съвсем малко, докато чуем първия сигнал. В крайна сметка имаше опасения, че тази среща може да мине почти пред празни трибуни. До вчера бяха продадени само около 4000 билета на Молиньо за гостуването на не от най-претенциозните, наистина, не от най- в Англия за двубоя. Много хора се здобиха с своите пропуски за стадиона на Вълците в последния момент, в рамките на днешния ден. И накрая Амутино и Конър Коди, защо не добавим към тях и Роман Саис, той също е с огромен опит. И левия халфбак, Рубен Винягре, това са всички. В началото щети, който сега изнася да играе като ляво крило, така беше и в първата среща. С номер 70 на гърба, украинец. Шампион с многократен участник в мачове на националния отбор по футзал. Една по-различна версия на футбол. Нарушение, което е извършено срещу Артем Симонян. Основният проблем преди малко заувърх началото на срещата за гостите. Най-малкото може да се каже, че в първите 10 минути те демонстрират страхотна агресия, също така и смелост. Първо просто задържаха топка. Here the Catrone volley. Well, you can see it's a very, very difficult technique and I'm amazed he tries it. But he wants to set a bit. When he gets going, he takes some stopping. His cross in here. He'll drop towards Romatinho. He just treated Kadama Traore's pace. You could hear the anticipation by the supporters when he gets it square on and they keep it alive. But there, when Gibbs White tries to take his effort on as composure for his young player. Finally, a bit of a spell for Punic. Falls awkwardly for Efimov. He tries to hit it with his toe. The Wolves in a position which may well tempt someone to have a bang at goal. He's coming across the pitch there. Vedanyan tries to get tight. Hooks his arm around him. You can't touch Matinho. He's very, very clever. He'll know when to go down. Wide to Adama Traore. Again, that anticipation when he gets the ball to make things happen. Adama Traore's cross here is a little long towards Pedro Neto. That end result is below par. It's a great ball to set him away. That remains size. But then he's slight. Manucharian here for Punic. They've got Vardanyan free just behind them here. That's a play for a Wolves throw, I think. You do the next video briefing. Well, they've lost the ball here, Wolves. And the situation rectified by Connor Cody. Yeah, brilliant work from Cody. But you do those video briefings and you run on the far side. Support now from Joao Moutinho. Pedro Neto comes short. Well, the player down here will get Pedro Neto. Catrone is there. Arriving now on the scene, Rubén Vinagre. Quite comfortable for them. They're happy, you know, gave them possession away. I think they need to do a little bit more with the crowd and the support that they've got. We mentioned about players, you know, getting away into Nuno's plans more regular. But yes, it's stronger. We'd have to have a real clean bill of health. There's João Moutinho free kick here for Wolves. And the header. Хубава комбинация отново. Гибс Уайт към Нето. Нето центрира. Гибс Уайт. Това вече е негов гол. Второ попадане в срещата за Уолверхэмптън Уондерърс. Пък за Вълците Педро Нето, след като вкара първия гол, сега се превръща в асистент.
Морган Гипсуайт е Айндховен, след което загуби с 1-3. Това беше в първия кръг на турнира за купата на УЕФА, предшественика на Лига Европа. Центриране към далечната града, там бяха и Килман, и Румен Саис. После Саис успи Трауре. Отново страхотен спринт, страхотно центриране, 3-0. На далечната града. Това е вече гол на Рубен Винагре. Той имаше няколко шанса да направи това нещо днес. И този път се възползва от откривата си ситуация. Винагре. Вече собственост на Уверхемптън след окончателния си трансфер от Монако. Последният път, когато този футболист реализира гол, и единственият път всъщност по-рано, когато той записа попадение за Уверхемптън, беше преди цели 2 години. В началото на сезон 2017 в мачове за Европейската купа. Сега се забавлява, имайки отново възможността да играе европейски футбол. Винагре опита тоенето, че тъкмо той ще бъде заменен, се оправдае. Сега без гол, независимо от огромните старания. Педро Нето със сигурност напуска. На негово място се появява Диего Жота. И точно така, както можеше и да се очаква, играта ще напусне и Патрик Котроне. Ще се появи и Раул Хименес. Двете звезди на атаката са неограничени. Макар че младите играчи, които виждаме днес, дават спокойствие с прекрасния футбол, който играят, и продължаването да създават голови положения. Винагре най-далеч от втория си гол. Добро спасяване от страна на Андрия Драгоевич, черногорския вратар на Пюник. Корнер на неговата намеса. Отново в центъра на вниманието беше Морган Гипсуайт. Той сега изпълни и корнера. Добра игра на близката града от страна на Вайехо. Е футболист от Реал Мадрид в лицето на Хесус Вайехо в Уверхемптън. Толкова е прогресирал този клуб в последните години, което, разбира се, се отразява и в присъствието му в Висшата лига, в 7-то място през миналия сезон, и от стремежа да бъде част от основната схема на втория по сила клубен турнир. На втората част на тази среща е брилянтен. Само 10 минути до края на тази среща, също така, разбира се, 10 минути, които делят Пюник Ереван от края на неговото европейско приключение този сезон. Пюник, който 5 минути до края на редовното време, първото мина почти без добавено време. Съвсем символично би следвало то да бъде и към второто. Всяка допълнителна минута само би утежнила агонията на гостуващия Пюник. Отново корнер, който ще бъде изпълнен от Морган Гипсуайт. След излизането на Жоао Моутиньо, той поема отговорността за тези положения. О, какъв гол само! Красота! Раул Хименес асистира този път. В предишния случай опита много по-консервативно центриране. Сега това беше просто феноменална комбинация. Диего Жота в прегръдките на своите съотборници. Комбинациите между него и Раул Хименес просто са брилянтни. По-сложна беше комбинацията този път, но пък и много по-красива. Самия Диого Жота напредна към наказателното поле. Едно докосване, след което феноменален пас и много атрактивен завършващ удар от страна на Диого Жота. Падение в първенството миналия сезон за него. Той... Един от головете тогава беше на Диего Жота. Изстрел към вратата на Джон Руди. Общо взето не твърде сериозно изпълнение. Няколко спасявания